Телевизия Европа, слушате Свободна зона в ефира на Радио Европа новините сега. Естествено, след като ме виждате, това означава и, че я гледате в ефира на Телевизия Европа. Просто и ясно като бял ден. Разбира се, просто и ясно като бял ден щеше да бъде какво точно каза Валери Симеонов след консултативния съвет, който бе проведен отново в сградата на Министерския съвет, този път както вървяха надписите и с участието на ГЕРБ, т.е. разширения консултативен съвет на коалицията. Това, което подразбрах, е, че Валери Симеонов се е извинил на майките, които се чувстват засегнати от неговата реплика, с което вероятно се счита, че ще бъде затворена темата както за протестите, така и на възникналото изобщо напрежение. Дали това е така обаче? Сега ще поговорим с моя гост, това е професор Иванка Мавродиева от Философския факултет на Софийския университет. Нашата тема по принцип е губи ли смисъл политическия език, но в рамките на тази тема ще се опитаме да отговорим и на въпроса, давайки оценка на това дали беше адекватно обяснена поредната микрокриза. Добре дошли! Добро утро на вас и на вашите зрители. Според вас, нормално ли се излезе от ситуацията около вице-премиера Валери Симеонов или все още остават неизчистени проблемни зони, които много скоро отново да рецидивират до остри протести? Политически език се явява инструмент и той се използва в различни ситуации на политическо говорене и на политическа риторика. Има случайно изпуснати фрази, които летят като фойерверки, взривяват общественото мнение, изнервят определени групи от обществото, но същия този политически език в случая се използва за политически преговори. Коалиционните партньори се опитват да намерят решение. Политически език се използва и по време на митинги. Той е доста остър, експресивен, емоционален. Той има твърде много приложения. Конкретно в тази ситуация, да, това е микрокриза. Много трудно се научават как да се говори в кризисна ситуация. В случая не е голяма политическа криза, но не може да се каже, че и не е. Защото фрази от типа медиите вървят след победителите и подобен тип изрази танковете, което се оспорва да дойдат, нагнетяват общественото напрежение. Има един друг тип политически език. Само, че една особеност. Цитираните от вас изрази, те имат различен психологически и емоционален происход. Точно така. Медиите вървят след победителите една констативна реплика, направена от представител на Съюза на демократичните сили Асен Агов, който имаше предвид телевизиите, но и през това, разбира се, медиите. Mm-hmm. А констативните реплики не са изпуснати, те биха могли да бъдат неточно формулирани, но отразяват определен начин на мислене. Да, така е. Докато репликата на сваления тъкмо заради тази реплика Петър Младенов от позицията председател в скоби президент, каквато беше преди приемането на новата конституция, беше по-скоро изпускане на нерви, емоция. Той едва ли се предполага, какви да последствия така, би било възможно да се получат в една много, много пластова, сложна политическа ситуация. Политически език се използва не само от политиците, не само от държавниците. Протестите също генерират думи, макар и не идеологеми, изрази и фрази, които също стават част от политически език. Гражданското общество по някакъв свой начин, не хомогенно, не с еднакво темпо, функционира. И когато една реплика засегне интересите и едни социални чувствителни струни,
тогава реакциите са различни. Но същия този политически език не се коментира и не се възприема еднозначно от различни групи от обществото. Социалните мрежи също ретранслират политическия език. Те също могат да го... На определено ниво. На определено ниво. И преводът между идеологемите, концепциите, програмите, платформите на един език, който да е разбираем за голяма част от хората, не е никак лесна работа. Също така, тогава, когато се вземат големи политически решения, значими, които дават посоката за развитие напред, изисква от политиците да бъдат убедени, да бъдат компетентни, да могат да кажат тези думи на хората, а още по-трудно е да ги убедят. От информирането, съобщаването до убеждаването има много дълъг път. Сега нещо много важно. Може ли да бъде правен политически анализ или по-скоро анализ на политически език, така че да бъде разпознавано има ли някакво предварително вложено като логика, послание или заложен ефект, например да се търси сондаж за определени реакции в определена реплика, или тази реплика е резултат на спонтанна проява. Например, казаното от Валери Симеонов, кресливите жени с уж болни деца, както беше предадено от медиите, макар че той твърди, че е имало пълнеж с още думи, който пълнеж е бил съкратен, за да се получи този изчистен, така и доста отблъскващ ефект от подобен израз. Но би ли могло това да е нещо, с което доста обмислено да е преследвана проверка на реакции, да е преследвано да излезе на повърхността някакъв субект, който организира или спекулира с тези протести? Много е особено обстоятелството, че всички работодателски организации застанаха зад Валери Симеонов, което означава, че те имат конкретен интерес за определено решаване на този казус с хората с увреждания. Трудно би могло да се каже, дори да се направи политически анализ или анализ на политически език, комуникационен анализ, да бъде запитан директно дали това е планирано в тази конкретна ситуация. Аз ще обърна по друг начин въпроса. Тогава, когато има прогнозиране и иска да се тества общественото мнение, това го правят на големи събития, организирани събития. Ще дам два примера. Когато Кенеди произнася речта в Берлин, аз съм берлинчанин, това е проба по какъв начин би се възприело едно разделение на света, една идентификация с каузи, с голямата ценност за свободата, с идентичността, спрямо значими теми. Израза е обаче натоварен с позитивно послание. Да, но когато по-късно отправя реплика Рейган на същото това място, разрушете тази стена, господин Горбачов, има друг тип послание. Отново е усещането за разделението. Фрази като студена война, желязна завеса са едни метафори, втвърдени метафори, под които се разбира това разделение, недостъпа до информация, до свобода на словото. Те не предизвикват преки прогностични реакции в близко време, година, две, три. Те имат някаква концептуалност. Но е възможно да се формулират фрази и изрази не само в ситуация на избори, но и в ежедневието, които биха могли да тестват определени нагласи в групи от обществото. Дали те са избиратели, дали са твърди привърженици на политически идеи. Валери Симеонов си има твърди привърженици. Като модел на поведение, като начин. Като избиратели, да. Като форма на подкрепа, обаче в тази конкретна ситуация прави впечатление, че част от икономическия елит, най-високо ниво на икономическия елит, работодателските организации застават зад него.
И се получава едно, при аналитично вглеждане се получава един много особен контраст. На пръв поглед една разглеждана в буквалността и реплика, която е най-деликатно казано несръчна или неуместно произнесена, в същото време генерира подкрепа от елитен слой на икономическа върхушка, работодателски организации. Това означава, че има нещо друго. Или трябва да бъде натоварена с определена метафорична смислова стойност репликата на Валери Симеонов, т.е. той е имал нещо наистина друго предвид. Или просто работодателските организации заради някакво възложено или реализирано очакване от водени политики застават зад Валери Симеонов. На този етап трудно може да се каже дали има теория на конспирациите или лобистки действия, но има нещо друго. Как биха реагирали политиците, в колко време им трябва, за да оповестят своите решения? Когато открива централата на Reuters, Тони Блеер казва, преди 20, 30, 50 години политиците обсъждаха ден, два, три, как да поднесат изявление по дадено събитие на хората. Днес, в времето на медиите, на телевизиите, на социалните мрежи, това ако не стане в кратък срок, но при държавническо мислене, при рационално осмислене на нещата, биха загубили авторитет, респект политиците от страна на гражданите. Нито прибързаността, нито забавянето на реакциите в ситуация на криза, било то малка или голяма, не е резонно. Не знаем какво би могло да се случи, без да изпадаме в тълкование за ефекта на доминото или на снежната топка. Използвахте метафората китайската капка. Всеки има претенции. Групи от обществото, протестите едва ли ще спрат. Докъде ще стигнат? Колко интереси ще бъдат задоволени? Това ще доведе ли до баланс на отделните групи в обществото? Удовлетворението не е перманентно състояние. И това също е политически език и политическо говорене. Да, но преди него трябва да стои политическият анализ. Да, така е. Анализ на възможни направления, в които може да се развие определена ситуация. А тази ситуация наистина има множество неизчислени, неанализирани направления. Това е ситуация, която по принцип може да свали правителството, дори и с това извинение, което е поднесъл Валери Симеонов, а дори и с този очакван да бъде отхвърлен вот на недоверие. Дори при подкрепа за правителството след вота на недоверие, то пак би могло да бъде свалено от улицата, ако някой реши да го направи, защото има аргументи, казвам го просто заради обективността, има аргументи, с които биха могли да бъдат мотивирани деструктивни маси хора да започнат действия. Затова държавниците се позовават и използват анализатори, за да се направят възможни прогнози от най-широкия тип ветрило, най-доброто до най-лошото, да има превенция, да има умения да се говори в такива ситуации, да се прогнозира докъде би могло да стигне. Изключително важно е. Това е саморефлексия за саморазвитие и дали ще си политически зрял, за да не допуснеш в следващи моменти повторение на подобни ситуации. Ако се направи добър анализ, би следвало да бъде построено и много добро говорене. Да, било така е. В условия на криза, било за да се обясни определена политика. Ние сме свидетели обаче на нещо, което е много рядко срещано като степен на разминаване между опит да се говори на хората и тотално отхвърляне, нечуване, неразбиране на посланията. Тоест, делегитимиране на политическия език. Защо се е стигнало до такова състояние в България? Защото от една страна той е вече твърде клиширан, шаблонизиран, сив, невъздействащ, скучен или твърде краен като оценки, много неясни идеологеми, послания, едното отхвърляне на либерална демокрация,
думата ляво дали се приема еднозначно, вероятно. Коя дума? Ляво, лява политика. Социално също има много различни пластове и социални политики. Така че тогава, когато гражданина чува една, друга, втора фраза, тя не е просто ситуативно казана. В нея се оглеждат идеологии, идеи, концепции, програми, платформи. Но много често те са толкова абстрактно казани, или хаотично, или несистематизирано. Не винаги изборът е рационален на хората. Не винаги той е компактен, не винаги е хомогенен. Илюзия е да мислим, че една реплика, едно послание, една идеологема ще се възприеме от всички еднозначно. Някои ще отхвърлят на база на лични убеждения, на свои стереотипи, предразсъдъци, други ще кажат, това е човека, когато аз харесвам, бих застанал зад него, бих го следвал, но колко дълго време? Дали има убеденост в тези, които отправят посланията в това, което казват? Това също се усеща от хората като формален ангажимент или като твърде ситуативно, конюнктурно поведение. А сега вие няма как да не си спомняте, тъй като си следвате много надълбоко политически език и като говорене на политици и като медии. Едно сравнение. Помните вестник Демокрация в един период да е било 90 и... да е било, може би, при Иван Костов или някъде в период на дясно управление беше. Излезе с заглавие «Алчни старци изпълзяха на Припек». Емблематична фраза, защото това беше по повод едни пенсионерски протести. «Алчни старци изпълзяха на Припек» имаше за смисъл да покаже, че няма политическо основание за протести, че те са идеологически мотивирани. И тогава това заглавие разполови. То не противопостави обществото на множество сегменти, а дясната част застана зад метафоричното съдържание на посланието, докато лявата го определи като цинизъм. Днес, като че ли репликата на Валери Симеонов се приема много по-усложнено. Защо това е така? Няма това крайно противопоставяне от времето на Костов, двете партийни групи, да, ляво-дясно, ясно обособени, плюс ДПС като балансьор. След 2001 година тази двуполюсна система вече я няма. Крайните убеждения също ги няма. Има нови политически субекти, има нови групи, има развитие на неправителствени организации. И по тази причина не можем да очакваме крайно, еднозначно, компактно възприемане на големи групи от обществото на едни и същи послания. Това означава, че е нужно много по-сложно обяснение. Точно и управляване така на кризи. Защото публиките вече са фрагментирани, диверсифицирани. Да. Репликата на Дянков също не беше особено етична за отношение за БАН. Също предизвика друг тип реакция. Отрицателна от страна на хора, занимаващи се с наука, обида от към учените. Така че, когато се правят подобни квалификации, трябва да се внимава. Тук правим пауза за новини и след това продължаваме конкретно с езика на българските политици.